Навръх 3 март. Добър вечер, госпожи и господа, и честит празник. Вие сте с новините на БНТ Пирин. Навсякъде в югозападна България днешният празник бе отбелязан с поднасяне на венци и цветя в памет на загиналите за свободата на България. В следващите минути празнична атмосфера от днешния 3 марта. Войни. Портал на българите в Украйна създаде благоевградският студент Максим Димитров. Презентацията му навръх 3 март в интернет не е случайна, сподели Максим за новините на БНТ Пирин. Мотото на сайта е "Гордея се, че съм българин". Вижте още информация в репортажа на Мария Любенова. Максим Димитров е роден в Украйна, но живее в България от 5 години. Тук учи туризъм в Стопанския факултет на Югозападния университет в Благоевград. Ще завърши тази есен. Върху сайта за българите в Украйна мисли повече от година. Според него той ще даде възможност да се попълнят знанията за историята, културата, обичаите и традициите на българите в Украйна и ще послужи за още по-успешното интегриране на българската общност в духа на българското. Мисията на сайта. Ние сме тук, за да имат възможност всички българи по света да разберат за нас, българите от Украйна, за да узнаем самите ние повече за народа си, за да премахнем информационната стена между нашите държави. Първата графа в сайта е историята. На 3 март 1878 година в градчето Сан Стефано е подписан мирния договор между Русия и Османската империя. С него се слага край на руско-турската освободителна война. България е автономно васално княжество със свое народно правителство и войска. Сред българските светини в Украйна, които според Максим всеки трябва да знае, е надгробната могила на хан Аспарух. Малцина българи знаят и че България имала 3 държави със същото име, простирали се на територията на Европа и Азия. В общообразователните училища в Украйна в 5 области от 1989 година се изучава български език и литература 2 пъти в седмицата. В Крим и Одеса от миналата година работят и български центрове, към които функционират и неделни училища. В тях в момента се обучават повече от 200 българчета. По инициатива на Конгреса на българите в Украйна, от есента на 2008 година български език и литература се изучава и факултативно в още 4 училища на територията на Одеса. Сайтът на Максим Димитров е първият български сайт на българите в Украйна. Инициативата му е подкрепена от повече от 10 наши сънародници, получили образованието си в България и заставащи днес с гордост за думите му. Гордея се, че съм българин. Сега би трябвало да имаме пряка телефонна връзка с Максим Димитров. Първо, добър вечер, господин Димитров. Чуваме ли се? Да, чуваме се. Добър вечер. Честит празник първо и поздравления за сайта за българите в Украйна. Как премина презентацията? Оправдаха ли се очакванията ви? Успешно ли бе решението ви да представите сайта точно на днешната дата на 3 марта? Този сайт е първи подобен сайт в Украйна и това е само първа точка. Информацията е сравнително малко, но вече от първите посетители, българите в Украйна, имам предложение за допълнителна информация, по силата основно. Най-много посетители имаме днес от Украйна, България, Русия, също така от САЩ, Белгия, Англия, Гърция и Турция. Целта е да покажем, че ние имаме в Украйна, да станем по-близки в България чрез интернет и да покажем възможности за инвестиране от България. Какво да очакваме сега след създаването на сайта? На сайта какво предстои? След очакване на сайта ще създаваме младежки български клуб "Актив", който ще се занимава основно с младите хора, младите български в Украйна. Това е професионална ориентация. Също така ще организираме срещи на бесарабската младеж в Украйна, които имаме опит, но без клуб. Също така ще организираме изложба на Дон Каменковска, тя е начинаещ художник от Бесарабия, и ще докараме младите хора в България. Благодаря ви, господин Димитров. Максим Димитров, създател на сайт за живеещите българи в Украйна.